Здравейте, в момента снимаме на мапа на Danger 97. Спаваме тук. Малко лагин, както не. Правила. Първо, може да чупи само бяла вълна. Ще внимателно окън има дръжка. Изпълнява правилата. Хилфън. Окей. Внимаем тайни чистове, в които има бонуси. Добре, ще правя линк. Map by Danger. Просто Danger. Спрех до KFC. Успех, ето го и изпитание номер 1. Уоу. Нищо трябва да се... трябва да се чупи бялата вълна, за да си взема бронята. Цялостната броня. Подред я карам. Да, подред я карам. Тази вълна сигурно трябва да има нещо лава или нещо такова. Ох, кара си е къл. Уоу. Не, ще ми се скача. Ого! Интересно. Oh yes, he said fuck. Shit. Motherfucker. Hey. Ah, shit. Oh. Shit. Motherfucker. Oh yeah. Oh, представят ми ще го спасна. Тук има и... Трябва да се направя тук има печка, кофа... И трябва да се скачи нагоре. Това е странно. Така. Това го оставям тук, защото няма да не трябва. И почваме да грифме. Ще го върна. О, колко имаме. Искам да грифвам. Представете си някакъв представя за те, виждате толкова диамата няма типирка. Шит. Тук има нещо. Да, тук има някакъв чест. Хей, много броня. Ка. Да, както е това. Не виждам нищо, но както да е. Мраз го това мапа. Вече. Не, взимам се не го мразя. Където е мапа. И ще ти прати линк, да, добре. Нямаш проблеми. Само където ей тук ме затруднява малко. Но как и да е. Ще малко и... О, yes. Ого, колко много хляба.
Ха. Хей. Нищо. Малко. Къде трябва да се мини, бе? Не. Ха, грифон си, някакъв проблем. Пълна шит, не знам какво грифон. Какво? What the fuck, ще грифон, оба. Грифон. Бог се кеф, ще няма дума. Да, какво се грифа? Ето го и джумп успех. О, как обичам джумпове. Ще бели нещо си. What the fuck? Не такива тъпи джумпове. Не. Какво е? Ще има доста мъчение на този джумп. Oh my god! О, не. Няма ти пращам, защото не искам да гледаш изолацията си. Сега, защото съм пич, използвам дълт. И така. Да ми е по-лесно. Не, свърши ми дръка. Сега очакваш да скоча, бе. Danger. Да си пак. Ха, shit. О, не. И какво? What the fuck? Мапа ти е много тъп. Това е чаша. О, га. От тъп мапа не съм виждала. Някой е грифъл пред това. На тъпото джъмче. Haha, shit, чао.